Здравейте хора, аз съм Бини Фюз и днес ще говорим за новата класация, а тя ще е за топ 10 най-добри тесни бекове. Това е лично моя класация, това е моето мнение за класацията, за мен това са топ 10 най-добри. Ако ви имате ваши топ 10 или не сте съгласни с някои от тях, може да напишете в коментарите. Да го обсъдим, защо смятате, че еди кой си е по-добър от другия и защо заслужава да бъде прямо в топ 10 класация. Може да споделите кой е най-добрият, поне, не, или поне най-добрият за вас. Така че ще се радвам. Също така, още по-ще се радвам, ако дадете палче нагоре, абонирате се за канала и помогнете да се разрасна. Така, започваме с номер 10. Номер 10, Ашраф Хакими. Това момче не направи изключително голям прогрес, особено през тази година. Предвиждат доста бляско бъдеще и другото, което мисля, че ще се върне в Реал Мадрид, ама доколкото знам, има информация, ще ходи в Интера. Така че това ще бъде един от най-добрите десни бекове в италианското следващия сезон, ако това се случи. Доста добра карта, хубав дрибъл, какво да ви кажа, стабилен е. Единствено проблем, че в деф рейта му е лоу, а повече случва в атака, затова когато има дилей, може да изостава с прибирането, поне при мен така се получаваше, но като цяло стабилна карта, много бърза, може да се играе като крило, така че когато използвате схема да играете с бековете, които се включват по крилата, това има много голяма сила, независимо, че има малък шутинг, 79 и финишинг му 75. Карта също може да вкарва. 3-3 е. Това може да е проблем за доста хора, които играят на голямо ниво, но за по-кежуал играчите тази карта няма да ви подведе. Това е една от картите, които може да ползвате съвсем спокойно и да ви доставя голямо удоволствие да си върши работата. Другото, което е принцип, ако не ползвате немско, трябва да го връщате си кон, защото и самата му нация е малко по-особена в случая. Все пак е мароканец. Така че карта е хубава, но мисля, че ще се справим на други избори. Но намира място топ 10 за мен. Така продължаваме към следващата карта. Ами, на номер 9 така е Лука. Мисля, лесен за връзване. Истински звяр. Хай-хай. Има сериозен проблем с скил му 8-2. Явно е доста дървен. И уикфута му е 2, но нека се не лъжим, все пак това е бек, който ще върши работата, няма да се оплаква, здрав физически доста между другото, независимо че има 85 физика. Влиза много време, успява да пода, просто не трябва бързате и е висок, в смисъл 1.83 е добра височина за тази игра, не е прекалено висок, не е прекалено нисък. Само да видя нещо, мисля че за реакциите искам да видя, дал 79 reactions. Доволно, баланс и джилит са окей. Не от най-подвижните за обръщане, така че трябва малко по-предпазливо може с него, но картата си е много добра, отново на високо ниво, както и миналата година и по-миналата година. Така че може да играте с него преспокойно. И преминава към номер 8. Кени Лола! Значи това животно и от миналата година още го знаеме. Тази пак продължава да е много добре направена карта, която получи Team Season, напълно заслужено. 3-3 е, но пък изключителни реакции, изключително подвижен, борбен, страшна физика. Да ви кажа, D2 физиката се чувства като 150 физика. Много здраво влиза, може да се играе като крило също. Достатъчно добър, може и да вкарва. Ай, не може да вкарва, дали не се изхвърлям, но виждах хора, които ми вкараха доста. Така че може би с това 80, което има на удари с глава, е напълно достатъчно, особено при корнерите. Или при някакви центриране, което се включва. Отново е от тези бекове, които може да се използват нападения и подходящ за хората, които изповядат такъв стил, които обичат да нападат с бекове, аз са само тези. Но въпреки това, дори да не го ползвате, като по-атакуващ вариант,
дори защита пак се справя добре. Са окей, не лова хора, знаме, карта е щупена. Това е. Някакво повече да кажа за нея. Ами на седма позиция е това момче, Бисака. Физиката му 85, 4 skill moves, обаче weak foot 2. Това не пречи. Да, виждах доста хора да го играят между и централен. Макар че не е много висок за централен, но достатъчно. Карта е добра, стабилна, лесно се връзва, алтернатива на Кайл Уокър, като за мен тази карта е по-добра от Уокър. Англичанин от Премьер Лигата, ай, връзва се лесно като цяло, мисля, не е някакъв проблем. И е стабилна карта, наистина стабилна, добра стамина има, добър пас има, така че няма да ви подведе, ако го имате, смисъл 240, мисля, че беше по-евтина, както и да е. Добра е карта, наистина. Ако я имате или се колебаете дали да я давате, ако нямате наистина някаква по-добра карта или нещо, което ще ви върже някой много по-важен играч, не я давайте, дайте и шанс. Наистина, тази година това е една от приятните изненади за бекове. И продължаваме към следващият бек. Следващата картичка е Карлос Алберто Торес или накратко Капита. Бразилец, икона, може да вързвате много неща с него, стабилен е, също така му играете и централен защитник. Имаше и картички, които е като централен защитник, така че карта е много добра, особено като централен, много стамина, много агресия. Абсолютно всичко му е много напомпено, карта си заслужава, може би не прави момента да е толкова много пари, но все пак би ви харесала, би ви свършила работата, няма да съжалявате отново и го казвам. Просто е доста пари и може да си позволите нещо по-евтино, което да ви върши същата работа. Но ако ви се падне, не се колебайте да използвате, оляво, дясно, средата ще върши работа. 4 weak foot, което означава, че те подава много добре със слабия крак. 3 skill moves, което за може би не толкова атакуваш бек е доста добре. Проблеми по някой път може да се окаже work rate, особено в дилея. Това го казвам само като кратко напомнение да си имате едно ново, че може би в дилея няма да е толкова добре и ще оголва. Затова ще трябва да играте малко по-предпазливо по-бавно. Макар че в дилея всеки играе по-предпазливо по-бавно. Така че да, бих дал шанс на Капита. Следващата картичка е Кевин Бабу. Това е един от моите любимци през изминалите години и тази година също. Като си им прича, картичката се фармише супер лесно, напълно безплатна. Няма как да не попадне в топ 10, защото това е истинско животно. Ако не беше пандемията, тази карта мисля, че щеше да е вече 90+. Което означава, че щеше да е... Не, че сега не е. Дори на този етап на игра тази карта е истински звяр. Ако едно време Хулит е ходил в Швейцария, това би обяснило приликата на този приятел, когато тичи се движи в играта. И защо си мисля, че това е Хулит на десния бек. Но това е някаква спекулация. Истината обаче е, че екзоскелета в играта на Мбабу е точно като на Хулит и може и точно това го прави уникална карта и супер добра. Така че хора, много сте изпуснали, ако не сте дали шанс. Наистина трудно се връзваше, но аз го намерих приложение, както и да е. Намерих го и го ползвах. Така че това е една от карти, които може би никой няма да дам за SBC, ще си я ползва, защото това е един войник, който никога не се оплаква и... Раздава се просто до край. Тая карта никога не прави слаб матч. Повярвайте ми, тази карта никога не прави слаб матч. Може ми прибият 15-0, но не е от него проблема. Повярвайте ми. Не е от него проблема. Така че продължаваме към следващия в класацията. А, да, познахте. Няма как да минем без Менди. По принцип трябваше да е по-напред в класацията, но все пак говорим за десни бек, който е ляв и игра на сейм химия. Но... Ха-ха-ха-ха! Това изобщо не му пречи, повярвайте. Изобщо не му пречи.
Така че, както казвам за пореден път, Менди е вашия човек. Менди решава всички проблеми, където и да е. Така че със спокойно е, почти на всяка една класация мога да има топ 10. Няма да говоря повече за него. Направо преминавам към следващия. Всичко, което е говорено за него, е било в предни видеа. Ами, следващия е Дакта или Данчо Карвахал или Дани. Карта, която е хай-хай, макар е 3-3, върши страхотна работа, истински боец, бори се до последно. А е готина карта, използвах я, но реших да смена, тъй като поне при мене, абе, оставаше по-напред. В смисъл, играх я от при други хора и гледах дори при други хора как се държи тази карта. При мен просто, може би, не са, как да кажа, няма симбиоза с Warcraft-овете на другите ми играчи и все някой трябва да го покрива. В смисъл, не е във всички мачове, но главно когато имам дилей. Така че, супер е карта, поне при мен не беше толкова супер. Но имате ли го стронг връзка все пак с Варан, с Рамос? Хе-хе. Пък и Рамос е един от най-добрите централни щитници, в крайна сметка, както и Варан. Пък и за стронг връзка си е супер. Така че бих заложил на Данчо Карахал също. Ползвал съм го и Дакта, Дака. Ева, Латко, много добре спраша. Преминаваме към следващия. Ай, няма как да не споменем Замброта, който тази година получи карта и вижте прави момеца. 4 скил му с 5 уикфут. Знаеме го през годините, направен едно към едно като в реалния живот. Може да атакува, може да вкарва, може да подава, може да прави почти всичко. Един от перфектните десни бекове тази година. Проблемът при мене лично, за мене, е, че е medium high, като high ама за атака и в дилей направо мога да го отпишете отзад. В смисъл, не във всички положения, но в най-критичните ще му трябва повече време да се върне, което за мен е проблем. Ако имате хубава връзка и нямате проблем бековите ви да се мислят по принцип, дори с настройки за крила, перфектни избор. За мен е, аз съм и фен, да, така че няма как да не е в тази класация и да е толкова напред. Дори измести Кейн Бабу, който ми е един от фаворита, просто на FIFA-та. Не е в реалния живот, но пък FIFA-та е страшен. Така че Замброта номер 2 и след малко идва големия финалист. Ма дали е голям финалист? Никой не знае. Големият финалист е Семедо. Нелсън Семедо. Като фен на Барса, някак да го постави на първо място, пък и момчето бележи сериозен напредък. Изобщо като цяло и в професионален план и в играта. Тая година жълтата му карта, извинява се, една от най-щупените. Хетуара, божествено. Наистина се чувства много повече. Информам от Лео, не е за топ 10, но мисля, че мога в топ 10, но ще бъде пресилено да особено всяка е топ, да е присъства топ 10. Все пак не е Менди, но има един израз, това е десния Менди. Мисля, от Лео си имате Менди, от дясно си имате пак Менди, но сега си имате втори път Менди, който е Семедо. Ефтина карта, даже и се дигна цената, като гледам в момента, но 4 скил му с уикфут 3, но нещо, което при мен е много работи, е Warcrate-а. В защита е хай, в нападение е медиум, което означава, ще се включва малко по-малко в атаките, но дори когато го направи супер, върши си работа, добро центриране. И общо взето ми харесва много. Определено ми решава проблема. Ай, ми е любимец. Какво да правиш? Надявам се да не напусне Барселона. Ако ви е харесало видеото, хора, палче нагоре, абонирайте се, ударете както искате към банката. Не е задължително. Няма ви се разсърда, просто ще направите по-ралстен. Надявам се от сияната труда да ударите и коментарче отдолу. И ще се видим в следващото ни видео. Bye-bye.